И здравейте, приятели, днес ще разгледаме една игра. Моя стара любима игра. Не очаквайте много, играта е прекалено стара. For many thousands of years, the ShadowMan have protected the world of the living against threats crossing over from the spiritual plane known as Deadside, the place where everyone goes without exception when they die. Michael Leroy is the current heir to the mysteries of this ancient lineage, bearer of the Mask of Shadows. When darkness falls, he becomes the walker between the worlds, immortal voodoo warrior, taker of souls, Lord of Deadside, the ShadowMan. Та играта излязла през 2001 някъде, 2000-та. Не съм много сигурен. И графиките не са кой знае какво. От сега да ви предупредя. Но историята... О, шит. Та, да, графиките не са много добре. Историята мисля, че ще ви допадне. Трябва да скипнем тия части. Окей. The 9th of November, 1888. By my deeds am I known, and I am known as Jack. Spring-heeled Jack, Jack the Ripper. By my deeds am I known, and they are truly bloody. I took them all to my heart. Mary Ann Nichols, Annie Chapman, Elizabeth Stride, Catherine Eddowes, Mary Kelly, and loved them, truly loved them all. But the immortal power I sought within the sordid confines of their bodies, the still beating organ of the soul, was not to be found. The ritual of the knife was to no avail. I am bereft, and must therefore perform that bloody ritual upon myself. Stay your hand, Jack, and listen to what I have to say. How did you find this place? Who are you? My name is Legion, for we are many. The immortal power that you seek does exist. It does indeed lie within the soul, but only within certain ones, certain dark souls. My God! What are you that you can produce such things from thin air? Merely an explorer, much like yourself. What is it that you want from me? You are an architect by trade, are you not? I am. Then I would have you build a cathedral to pain, a place where you and I and others like us may join together, a place of asylum for all of the unique and misunderstood individuals that will follow you as the time of Armageddon approaches. And at the heart of asylum, we shall construct a great dark engine powered by souls of equal hue. And we shall harness their power to create an immortal army to punish and cleanse this pathetic world. And where might I build this cathedral of yours? Across the veil, in the darkness, amongst the restless spirits of those who have passed beyond, in the place known as Deadside. Then, if I am to join you, I must die. It is prophecy. We cannot fail. For we are many. For we are many! Amen to that. The end is sooner than you think. Come to mama, baby. Hey there, space cadet. Damn, beautiful friend. Are many. There's a darkness coming. What's the problem, Magneta? I had a dream, ShadowMan. A real bad dream. A Deadside dream. The five are here. The heralds of the apocalypse. Beacon's file confirms everything I feared. The end's coming, ShadowMan.
An ancient prophecy tells of the return of a great evil to Deadside, a terrible force gathering dark souls to its darker heart and using their power to cross over into this world and bring about apocalypse. I must stop this evil from bringing about the end of all things. Only you can do it, ShadowMan. You are the walker between the worlds. I can't go Deadside, and Jaunty's next to useless in both worlds. You are the only one who can do anything about this. As it ever was. But you ain't never confronted anything like this evil. It's so pure, not even the ancient protectors of the dark souls could destroy it. They could only banish it from Deadside. They knew it'd come back one day, hence the prophecy telling of its return. The power of the ancients is all but gone now, and the dark souls that evil desires lie unprotected. What you gotta do, ShadowMan, is to go Deadside and recover the dark souls. Take them into your own protection before evil gathers them to its terrible heart. Okay, so let me get this straight. If I don't recover these dark souls, then the world's gonna end. Am I right? You got it. Shit. Look, I gotta go. I've got a lot to do. Take Deacon's file and meet me at dawn at the church on the hill. I've kept your stuff safe for you. I hate this shit. Just a pawn in Nettie's master plan. She moves me in mysterious ways, and brother, sometimes she really does move me. Can't do nothing about it since, nice as you please, she knitted my ribs into the mask of shadows. I got nothing left anyways. It's my fault Luke's dead, and Mom and Pop too. I deserve everything I get, every bad thing that comes my way. Can't live, can't die. Deadside's the perfect hood for me. A nowhere place. The asshole of the universe. Now where the hell is that church? Така, нека да намалим звука. Така става. Та сега. Това отдолу, както виждате, са патрони. Има по-нататък има едно оръжие УЗИ. Има помпа. Има и едно друго, което е като машингън, само че по-малко. Ще разберете. Та сега, нека започнем нашето преживяване. Тези, не знам какво точно се наричат. Нека ще ги събираме. Тук още някъде. Контролите са наистина много странни. Мишката е на хай. И колко бавно се движи. Трябва по-голям мауспад. О, шит. Това е стрейф. Наляво надясно. Това го бях забрал. Да. Ето тези неща. В тях са скрити... Ето тези черви, които са вляво и вдясно отгоре. Това са души. Те позволяват да съм безсмъртен. Сега трябва да търсим църква на тая приятелка. На тая приятелка църквата. Та, както разбрахте, нашия приятел, нашия герой, той е нито мъртъв, нито жив. Той е нещо между двата свята. Куче. Ротвайлер. Ето е църквата горе. Трябва да стигнем до нея.
А тук не мога да се бия с ръце, само с пистолети ли бе? Не мога. Тук. Пак такова. Окей. Качи се бе. Тъй. Не се завъртай. Пъшкай. Пъшка ли пъшка? Така да слезнем. Оп. Пропуснахме едно. Качи се. Нищеш. Ох. Тук е бил входа. Така. Това в момента го правя с мишката. Колко е странно. Made it. Сега. Добре. Опа, не. Добро куче. Тук не можем да влезнем. Съч. Отзаря, не. Не. Няма да си имам проблем. Следват ли ма? Окей. Мисля, че тук в църквата ще влизаме. Тук е нещо. Cutscene. Nettie? Hey there, Mike. Glad you could make it. How could I refuse your offer? How could I ever refuse you, Agneta? You can't. I'm simply irresistible. I hope you read the file I gave you, and read it real well. Between the lines, you'll find the signs. You got my stuff? Come on in, honey. You know, on the way over here, I got to thinking about these dark souls. If they're so damn dangerous, why didn't the ancients just destroy them? Because that's impossible. Their power is their immortality. If evil ever manages to implant these immortal souls into its monstrous slaves, can you imagine the carnage an immortal, unbeatable army would bring to the earth? That's apocalypse, ShadowMan. That's the end. Okay. So I really gotta get to the dark souls before the bad guy. I understand that. But where do I find them? In Govi. Each Govi has been sealed by the most powerful voodoo. Not even the greatest Bokor or Mambo can open them to release the dark soul within. Believe me, I've tried. But a ShadowMan, or something even more powerful, just might be able to do it. Release the dark soul and take it into yourself. But be warned, the dark souls are a pure and ancient evil and possess a power that should not be abused. Okay. Let's just get this thing over with. You got my stuff? Right here. I'm real scared, Mike. Jesus, Luke. He's alive. Alive and in pain. I gotta help him. He's dead, Mike. You know that. I know, but I saw. It's understandable that you still have strong feelings for your brother. That's why the bear works for you, connecting you to Deadside. Use it now, Mike. Go Deadside and find Jonty. He's waiting for you at the Merrow Gates. He's got something to show you. Okay. And Mike? Yeah? If you need me, I'll be here. Now, go see Jonty and get them dark souls. Окей. Ако някой не разбра, Люк е брат на героя. Тук имаме още. Не. Ето тук. Тъй.
В момента имаме пистолет. Всяко. Та каза деца. Не. Я стреляме кучета. Да. Сетих се. Това мече, това ни позволява да се местим от света на живите в света на мъртвите. Отиваме в света на мъртвите. I am the Lord of Deadside, Shadowborn at the confluence of worlds to walk between. Lifeside is without the meaning that my partly living possesses here in Deadside, where the darkness is manifest at the edges of reason. As a god, I step forth upon the writhing, suppurating surface of the Deadside Serpent. What sleep is here? What dreams there are in the unctuous coilings of the snake's mortal shuffling. Weapon in my hand, the arcing death blow at the end of all things. The horror. I embrace it. Горе имаме. Оп! Има някакъв приятел. Са много, бе. Той е звук. Чакайте. Така. Това вдясно ми е хелт бара. Но проблема е, че не мога да стигна догоре. Няма как. Там има нещо като часовник. Ой, там няма да се качим. Значи сме насам. Приятелка. Много е досаден този звук. Право. Ако има някакъв начин в файловете, ще проверя дали мога да променя звука на това. Би трябвало да може, това е... И сега отиваме при Джонти. Hello there, Michael. How's that treating you? Jaunty, kindly refer to me as ShadowMan. Michael Leroy has no place here in Deadside. Whatever, Mick. It's good to see you again. Seems like simply ages since I last set me eyes on your happy, smiling mug. The feeling's mutual. I suppose you've been away dallying with the old battle axe, giving her one with some of that righteous voodoo so she can stay forever young? Something like that. She's been filling your head with her fated pillow talk again, I'll bet. Doomsday in an army giddy until you're drunk with the stuff. She did happen to mention a certain prophetic dream she's been having. Did she now? Well, for once I think the owl witch might be right. See that bloody big black tower yonder? How could I miss it? Well, old Bruegel, the medieval painter blokey, was just telling me the other day that he thought it looked remarkably like a picture he once did. Is that Peter Bruegel? No, Seamus, his distant Irish cousin. Anyways, he was quite shocked, so he was, at the terrible mess that bloody thing's making. Appearing out of nowhere and tearing its way through the place like there's no tomorrow. Which, given what Nettie's saying, might not be too far from the truth. Any idea what's going on in there? Nope, and I shan't be knocking on the front door to find out neither. All I'd say is, if there's something wicked heading this way, it'll be coming from in there. Nettie mentioned the Dark Souls. Can you tell me any more about them? I'm afraid I'll have to reply in the negative again, Michael. Suffice it to say, Nettie's told me that they're bloody powerful, well nigh indestructible, and shouldn't fall into the wrong hands. Any idea where they might be? What am I, a Dark Soul travel guide now? I suppose you could try all of the ancient sacred places down amongst the whalers and shiverers. I just hope that none of them souls have ended up in that filthy big black tower.
From what Nettie was saying, some of them already have, which is all the more reason for me to be pushing on. Open the gates, Jaunty. Places to go, people to see, eh, Michael? Just open the gates, Jaunty. Did I ever tell you about the time me and Attila the Hun were playing skittles with the guillotine heads of the French aristocracy? Jaunty. All right, keep your bloody hair on. Which, looking at your shining bonds, may prove to be rather difficult. Open sesame! And if you be wanting to pop by and chat a while, I'll still be here. It's just a shame we can't share a drop of the hard stuff together by a roaring peat fire. I don't drink with snakes. Олег се засегна. И продължаваме по пътя явно. Това ни отвори портите на така наречения ад. Каперче. Браво. Тука. Така единия. Други. Третия. Да, имаме горе бутон. Ей, че тук били са били. Дай, бързо, кръв. Ох, добре, че тези неща наистина дават кръв, че ако взимаха така кръв, право. Там буквално няма как да стигнем. Те барабанчета. Мисля, че се за онази врата. Там насам. Nope. Насам. Това какво беше? О, не знам. Гадните приятели. Трябва да ги спамиш като люди. Фърнат плумки. Прачещите се приятели. Ох. Те са най-отвратителните. Събираме ги тия сувенирчета. Окей. Там насам не видях какво има. Малце ли го де? Айде, умирай най-накрая. Така. Оп. Ох. Наистина болеше. Тук има някакво въже. Тия желви няма нищо. Оп! Единия приятел. Оп! Щях да попадна в капана им.
имаме... Окей. Много трудно се управлява толкова водата. Някакъв такъв много бавен. На подскоци също не става. Тук няма нищо, да се връщаме при моя дървената постройка. Тук мисля, че можем да скочим. А това всъщност мисля, че този път там води. Окей, няма значение. Тук нищо. Чакай да видим. За всеки случай искам да се уверя. Добре, нищо нямаше такова. О, ужасна мишка. Това ще да пропуснем към... Оп. Нищо отзад. Добре, тук е като тунел. Окей. Скачай. Ох, добре. Това, спомня? Не сега го видях. И дойдох тук за едни съкровища. Добре, то къде ме си чакали? Те не могат да скачат. Така, сега сме натам. Ще да се загубя. Сега сме на другия край. Окей. С кой бутон беше? Да, окей. Намерихме бутона. Тоест, кой ще кажеш, че заобиколихме само да пуснем въжето. Каква беше логиката? Не знам. Пук! Сега. Да. Има различни нива. Това са нивата. Първото, второто, третото, четвърто, пето, шесто, седмо, осмо, девето. И те са такива врати. И което ниво сте сега? Те са... Виждат на десния, долу в дясно ъгъл. Десния долен ъгъл. На под хелтбара точно където е. И тази врата може да отворим лесно. Защото ние сме първо ниво, тя вратата е първо. Каре нулево, не е точно първо. Чакай да намалим тази музика. Досадна е. Ай, на 8. Ете пиедестали, те са за оръжия, намирате на тях и разни неща, които ви позволяват за инвентара. Които ви влизат в инвентара. Това е пророчеството. Това е всичките тия първо, второ, трето, четвърто, пето, шесто, седмо, осмо, девето, десето ниво. Те се качват с тия души. Това е пак много за четене. Ето е тая врата. Това са знаците на петте криминалисти. Айде си. Тази е нашата приятелка, която пада и умира.
И той е Legion, дето в началото викаше For We Are Many. И това е края. Това е този двигател, този Dark Engine, който Джак the Ripper ще направи. Baton. The blade which pierces the ether and carries the spirit through it. Това са различните оръжия. Това е една пръчка, която може да буквално телепортирате с нея. Това е Flame Ball. Би ужасен демидж. Стънва, да кажем, енимитата. Това е за барабанчетата. Това е нещо като граната. Това е хвърля огън. Това позволява да се катерите на... Да! Помните ли в началото имаше два водопада, където имаше една душа. След това на ръката може да се покатерим на този водопад от кръв и с това можем да достигнем вратата и съответно душата. Това беше щит. Това е едно оръжие, дето трябва да събереш трите части, горната, средната и острието. Ето ги. Това е книгата на сенките. Book of Shadows. Това може да се... Така, това е. За последното... Тия, дето ги събираме. Аз им викам сърца, защото не знам, приличат ми на сърца. Те ви удължават, оголемяват живота, максималния хелт, който може да имате. И в момента сме някъде до тука. Може да ни го увеличи до края. На всеки 100 в един помещение, ама как беше, бе? И там обменяме 100 за едно квадрат, така ли, едно квадратче, да кажем, с такова, за хелт. Живот. Още една врата. Сме достатъчно силни, за да отворим. С това... накосам. В момента качихме едно ниво. Следващата душа няма да ни вдигне нивото. Те са през две, след това стават през което ниво сте. Не знам точно как. Ще така бяха. Да бутнем това копче. Окей, няма да го бутаме за сега. Много горещо това копче. Що паднах? Ще шорткътнем. Сега в момента, като сме вече първо ниво, ще можем да отворим вратата. И тия оранжевите скелетчета, дето ги събираме, са за това огненото оръжие. Тази е втори лево врата. Долу ще след... приятел. Вече може и така да каже, чарджваме оръжието. И така би и повече демидж. Вече като сме по-висок левел, ще може повече да го зареждаме.
Така, тук няма нищо. Значи продаваме пътеките. Unsalvaged souls that drift beyond the marrow gates for an eternity of waiting. This infinite limbo, this wasteland, this untamed, unnatural afterbirth I command with my endless darkness. What ineffable secrets are whispered within the paths of shadow? What red-edged realities rising bleak above the blasted skyline? Deadwing, Duppy, Zombie Mother. This voodoo lord outlasts them all. След това какво ще се случи в играта, ще видим в следващия епизод. Надявам се клипа да ви е харесал. И...